от Момче в вампир. Главните герои. Вампирчо, вампирски. Ловецо Ловджийски. С участието на Рози Розински. Това ще бъде новия сериал за Момче вампир. И ловец, който иска да го убие, с участието на Рози. Не знам защо. Просто за повече адреналин. Първо искам да се извиня за имената на вампира и ловеца, защото са и на Розата. Не знам защо. Роза. Но просто са тъпи. Просто не можах да измисля нещо по-нормално. И в сериала ще бъдат различни. Край.